Здравейте! В тази тема ще се запознаем с елементите на лексикологията и различни видове речници. Съдържанието на презентацията включва същност на понятието лексикология, видове речници и тяхната употреба в начална училищна възраст, както и методически похвати за употреба на речници в процеса на обучение. Лексикологията в своята същност представлява дял от езикознанието, който изследва лексиката на езика и думата като речникова единица. В практически план учениците се запознават със значението на тази дума още в първи клас, когато преоткриват думите, с които си служат в своята практика и осмислят тяхното значение с помощта на учителя. Това се осъществява при изпълнение на различни познавателни задачи в процеса на обучение. Според учебният план по български език и литература, ядро 4, социокултурна и езикова компетентност, учениците трябва да могат да си служат с учебни речници. Във втори клас те вече се запознават с правоговорни и правописни речници, които дават описание на правилния говор и изказ, правилното ударение, особеностите при произношение на различни думи. Тук може да си припомните и страница от такъв речник. Във втори клас учениците работят и с енциклопедичен речник, който представлява научно-справочно издание, което обяснява предмети, понятия от природата и обществото, различни явления, области от технологията и науката. Тези речници дават повече информация за важни местности, събития, градове и страни. Тук може да разгледате и снимка от електронен енциклопедичен речник на литературните термини, както и някои от изброените термини – алегория, алитерация, алюзия и други. В трети клас учениците вече се учат да работят с тълковен речник, който показва употребата, значението, фонетичните и граматичните особености на думата. Третокласниците работят също и с синонимни речници, които отразяват синонимите на думата и в тях думите са подредени по определена последователност, според тяхното значение. Методическите похвати, които позволяват употребата на речници в процеса на обучение в начална училищна възраст, включват разпознаване, преобразуване на думи, съставяне на различни изречения и текст, въвеждането на различни тестови задачи, задачи за редактиране, както и разнообразни задачи за работа по групи и други. Употребата на речници още в ранна училищна възраст съдейства за обогатяване на речниковата култура на учениците и подобряване на техния изказ. Благодаря ви за вниманието.